Здравейте, вие сте с някакво специално предаване, което няма точно име, не е без сценарий този път. Тук е Танграта. Здрасти, Тангра. Ага, тук е българския хан, отново българското изкуство, Олимпик, много благодаря за поканата. Както споменах преди, може би месец, има няколко човека, с които бих направил интервю, те си един от тях, ексклюзивно интервю за българското изкуство. За нищо, винаги ще рекламираме, защото просто ни е готино, нали, български кечисти да ни представят. Така че, ти всъщност вече си българския хан, нали така? Все още си... Българския хан съм. Аз отдавна си бях българския хан, но вече съм баш българския хан. Все още си Дамян Тангра, нали така? Но и втори прякор... По-скоро само Тангра, защото да съм така модерен с моите приятели. По едно име. Две имена съм много. Като WWE действаш вече, така само по едно име за... Да, махаме едното име, много е дълго. Който иска да го казва, няма проблем, Дамян, Деймиан, който иска, няма проблем. Тангра е по-важното. И така. Да. Добре, ако искаш първо да кажеш само малко как така ти се развива кариерата през последната година-две, на къде отиваш, как си, какво се случва с тебе? Да. Като цяло, кога говорихме последно с теб, Олимпик? Преди 2 години, 3 години? Може би минаха 2 години, нещо от рода. Да, беше така доста отдавна. Ако не се бъркам, тогава, чакай малко помисля, бях почнал да правя мачове за едно шоу в Охайо, Индиана, някакви такива неща. Даже свалям килограми, ти казах. Пък иначе нещата вървят много добре. Примерно за разлика от тогава до сега, тогава бях 70 няколко, сега съм 103. Wow. Занимавам се с кросфит вече от една година. Като даже скоро време, тук до седмица-две ще започна да тренирам с едно момче, който е професионален бодибилдър. И така, настъпвам сериозно в това отношение, защото мисля, че като кечист трябва да подобряваш винаги нещо, нали, стъпки нагоре, дали ще е образ, дали ще е въобще как изглеждаш, дали ще е някакви други неща. Също така правя много други мачове навсякъде, вече живея в Флорида, сгоден съм, имам собствен бизнес, моята годиница, така че много промени. Честито. Да, честито. Благодаря много. Да, за годежа. Да, семинара направихме, който беше много успешен, всички билети се продаваха, дори имаше билети за гледане. Дори сега, нали, малко тайни от кухнята, подготвяме едно видео, което е така, може би като влог, може би като документален кратък филм относно семинара. Както знаеш, септември месец се връщам в България за малко време, ще съм първият треньор в Кетч Академията. Ще имаме 3 тренировки там, вече в София. Много хора питаха защо не е в София, вече е в София. И така, караме се, действаме с нещата, правя мачове за всички. Януари месец съм за 3 или 4 месеца учим в школата на Сет Ролинс в Айова. Така че нещата се качват. Това със Сет Ролинс звучи добре. Mm-hmm. Така че дано да вървиш нагоре. Всъщност да си поговорим за това, за което сме се събрали, дето се казва, за стартиращата Кетч Академия в София през септември. Ако искаш първо да разкажеш повече за нея и после вече ще питам някакви неща, които така съм си набелязал. Деца ви какво точно представлява и така. Да, добре. Кетч Академията като цяло е резултат от, мога да кажа, директно резултат от първия български кетч семинар, който организирах заедно с моя екип, както казах, с моята годиница, много други приятели, но едно от най-главните действащи лица в България беше Елтимир Христов, който в момента мога да кажа, че не съм толкова активен с Кетч Академията. Той е човека, който движи всички неща, цялата логистика от това да има кетчеринг, място, часове на тренировки и различни други треньори, които да гостуват. Като аз съм, нали, първият треньор, който, както видяхте, ме обявиха и ме поканиха. Мисля, че е много важно първият треньор да е българин, защото да даде една хубава основа на кечистите. Да, за 3 дни, нали, нещата ще бъдат по-интензивни, но ще има едно начало и естествено след това аз продължавам с моята кариера в Щатите, когато мога ще връщам, ще помагам, но човекът, който се занимава директно с академията е Елтимир Христов, който също така много помогна с кетч семинара в Габрово и като цяло тя е резултат не само от семинара, но от желанието. Семинара беше една проба да се види дали има желание, първо дали има хора, спортистки, които искат да участват, но след това и да видим дали са готови да го следват като мечта, защото
Много е различно, ако отидеш на място, паднеш няколко пъти, имаш някакво силни контузии, нали, леки контузии и така нататък, защото много е физически спорта, да, той е нали, шоу бизнес и така нататък, но изключително е физически и много хора съм ставал свидетел, отиват, това е мечтата, не знам с какво, не знам защо, падат един път и повече не ги виждам. Говоря си за може би стотици, докато сега съм тренирал. Но има изключително голям интерес, местата се разпродават, местата са лимитирани и след това вече има много други гостренери от цяла Европа, от Латинска Америка, вероятно от Америка също така. Така че да, вече той си действа нещата, аз съм, как да кажа, аз съм помагал. Точно това ще те питам. Това чисто твой проект ли е? Ти сега ми отговаряш на въпроса, нали? В смисъл, дали си ти главният човек в тая Кетч Академия? Където да вляза, аз съм главният човек. Да. Българския хан е главният човек във всяка една стая. Да. Значи ти реално няма да си постоянно в България, така да го разбирам, ще идваш от време на време да провеждаш тренировки. Живот и здраве, да, защото все пак, както споменах, януари съм при Сет Ролинс в неговата школа, нали, също така с Марек Брейв. Те двамата бяха отбор по двойки може би в Ring of Honor и в някои други независими федерации. И там интензивно ще трябва да тренирам, защото е 3 или 4 месеца, ако не се бъркам като един кетч лагер. И освен това, аз в момента влагам много усилия, средства и така нататък и време в моята кариера. И си мисля, че те първо започвам да качвам нивото. И това си отнема време, няма как да си на две места едновременно, но колкото мога ще помагам. Това е проект, Кетч Академията е резултат на това, че имам много желание. Първо гледах някакви интервюта на Миро и така нататък. Той има желание да направи някаква школа, което е страхотно. Много се радвам, нека да си направи школата чудесно, да стане кмет, каквото си желая да стане. Обаче хората искат резултат сега. Има желание и това е резултата. Кетч Академията е резултата и целта е, защото ти знаеш, в спортовете времето е нещо най-ценно. Да. Колко време можеш да си чисти или кическа, имаш 10, 15, 20 години, ако си Горбаря, Джонсън и такива неща. Затова трябва да се даде шанс на младите хора. Ако на мен не се беше дал такъв шанс в България, като бях, аз нямаше да го успех. Ще да започна в България, после в Англия и може би лека полека в Щатите да правя шоу. Но това е нещо много хубаво, мисля, че е много добри спортисти и спортистки. И аз винаги много пъти съм казвал, даже мисля, че с теб, като говорихме, имам български чисти, но нямам български чистка за сега. Което мисля, че също е много интересно, може да направим някаква много голяма звезда. Нали след българския хан, естествено. Да. Като спомена Миро, точно значи много хора питат от форума и като цяло хора, с които съм си говорил, които гледат кетч в България за тая школа. Миро ще участва ли по някакъв начин в този проект, Българската Кетч Академия или не? Много хубав въпрос. Първо мога да кажа относно за семинара, че се опитахме да направим контакт с него. Разбирам, той много същава, нали, изявите, с кого се обвързва и с кого не. Това си е негово право, така че не знам. Аз не организирам нещата, аз договарям само за моите тренировки. Знам, че който инвестира тези парички, които е изкарал и ги инвестира да дойде тренира с мен, знам, че наистина ще е нещо, което първо или ще се отговори на въпроса дали кетча е за мен и второ, ако кетча е за мен, как да напредна. Аз дам всички тези отговори там, не само по физическите неща, но и по планиране и така нататък. Не мога да ти кажа дали Миро ще е част. Естествено бихме искали да работим заедно, но примерно за кетч семинара бяхме го потърсили. Той реши да не се отзове, което няма проблем. Въпросът има да или не. Отговорът беше не. Да. Третия кетчист, който така е известен напоследък, български Мето, за него нещо? Мето, какво за България или за кетч? Да, за Кетч Академията, евентуално нещо. Не знам дали има интерес, не ме е търсил. В принцип с него си говорихме преди, сега спряхме контакти, не знам защо. Всичко най-добро пожелавам, давал съм му съвети за кетч мачове и така нататък, за образи и подобни. Не сме имали никакъв достъп на един от друг последно време, но тук нещата са много забързани, вероятно и нали, в България, като те плани живота, единия прави нещо, другия друго. Пожелавам им всичко най-добро. Имат ми двамата контакта, запознали сме се на живо, говорили сме си, така че всичко най-добро, живи и здрави, продължаваме напред.
Хана не чака никой. Аз не завися от никой не ме е тренирал мен да станки, освен AirPods и скоро време след Ронинс и Марик Брейв. Само на тях дължа нещо. И всичко друго на себе си, на годиниците ми, на моето семейство, хората, които ме подкрепят. Никой не ми е помогнал да станки чист, никой не ме е водил в академията на Гангрел и така нататък. Аз сам се изградих и продължавам се изграждам. Който иска, винаги може да ме потърси, аз съм готов да преговарям, но никой не ме търси. Така че няма проблем. Търсят ме хора, но други хора. Да. Бизнес. В този род на мисли, сещаш се, дето тогава те питах преди някъде 2 месеца, имаше един пост в социалните мрежи, в който казваш, че си най-добрият български кетчист и след това даже беше тагнал след това, някъде след 2 дена и Миро, и Мето. И аз си помислих, тези хора нещо ме лъркват, може би ще са част от академията, може би ще направите нещо като програма, като матч. Всъщност, какво? Разкажи за това нещо, ако искаш. Така, вярно ли е това? Смисъл, има ли нещо такова или просто ти се билдваш или пък не знам? Абсолютно е вярно. Аз съм най-добрият български чист. Абсолютно е вярно. Вярно е. Да, това е така, това е факт. Замисли се по този начин. Годините, които аз тренирам и успехите, които аз имам, годините, които ме тренира, успехите, които има, и Миро, който е тренирал, и успехите, които има. Да, Миро не мога да лъжа, изключително успешен. Човек е много успешен, Мето изключително успешен. Но въпросът тук идва. Аз казах, аз съм най-добрият български чист. Какво са направили те за кетча в България? Нищо. Те са направили като български чисти неща, но за кетча в България какво са направили? Аз съм направил най-много за кетча в България. Чудех се, чаках, тук слухове, там слухове. И какво? Направих семинар. И сега какво? Сега ще има академия, сега ще има тренировки. Сега има хора, които ми пишат, нямам търпение, това е моята мечта, запасих си билет. Нямам търпение среща, нямам търпение да тренирам. От кога чакам това е детската мечта. Хора, които даже ми казват, отмених планове да ходя в чужбина само за да пробвам, защото знам, че има в България какво нещо. Аз това искам. Искам да дам възможност на хората да се преследват мечтите, защото на мен аз нямах такава възможност. Чаках, по едно време си мислех, ще да го направя. Аз си мислех, че с Миро правите някаква история. Един вид така ни лърквате, че нали, едва ли не има някаква вражда между вас, а пък в крайна сметка ще се окаже, че и двамата сте в тая кетч академия, която ще е българската, но ти казваш обратното. Не знам, аз не целя никакви вражди, нямам време за вражди, времето ми е много ценно, особено сега, постоянно пътувам, както ти знаеш. Като имам прекалено много ангажименти, за да имам вражди с хора наляво надясно. Другите два български чисти пожелаем успех, да са живи и здрави, да се продължават, да са успешни, да ги гледаме по големи шоута и те да ме гледат по големи шоута. Това е. Сега, ако нещо не се преплитат пътищата, добре, няма проблем. Обаче аз си правя моите неща, те да си правят техните неща. Да. Може би някой ден все пак ще е готино да имате програма, нещо си, някъде. Нямам проблем. Аз съм, както казах, имат ми контакта, имат ми телефонния номер. Да. Аз съм достъпен. Добре, тогава нека се върнем все пак наистина за това, за което така съм те извикал, нали съм те поканил да отново да участваш в BWC някакво предаване. За Кетч Академията, значи 3 пъти седмицата ще бъдат тренировките. Всъщност, хубаво е да разкажеш какво ще включва, примерно, като се запише някой човек, колко време ще продължи това нещо, като примерно 1 година, докато е готов или пък точно определено време. Какво се случва? В смисъл, записва се някой човек за някакви месеци ли е, има някаква цел ли да постигне? Какво се случва? Това е една кетч школа. Това е едно кетч училище, както вероятно ти си запознат. Да. Много други хора, които от българско кетч общество гледат, примерно WWE или други компании. Има си школа. То се е като, как да кажа, като ходиш да играеш футбол, как се напълнителна школа за деца, юноши и така нататък. Сега не сме толкова развити. Истината е, че може би няколко компании в света са развити на това ниво. WWE е една от тях с Performance Center и може би New Japan, защото те имат Young Lions. Вероятно знаеш там техните академии, където доджо, където ти ходиш, чистиш, переш, готвиш и след това пращате на екскурзия някъде в чужбина, връщате с образ и вече някой друг се грижи за теб. Да. И ти само кетча ти е фокуса. Но това е, как кажа, семинара, ако беше първата стъпка, това вече е напълно сериозна кетч школа и няма какво да се лъжим,
нито един от нашите български чисти не е на българска почва. Мисъл, знам, че Миро в момента живее в България, може би той е най-достъпен от към това да е постоянно там, но той си има негови интереси, което пак казах, няма нищо лошо в това. Като целта е да се използват най-добрите учители в Европа и в света, които са достъпни да дойдат да гостуват в България и да тренират нашите студенти. Или кечистки. Като да, 3 дни в седмицата, много школи тук в Щатите, 3 дни си е стандартно, дори някои школи са по 2 дни, понякога 1 ден, въобще нещата не са, как да кажа, толкова изпипани за някои школи. Така че факта, че са 3 дни, целта е следната, целта е да създадат български чисти. Защото вече мисля, че има нужда, както казах, има жажда от хората, искат да се развиват и може би с семинара започнаха да се замислят, това наистина е за мен. Примерно след семинара Елто също така организира една група, които отидоха в Румъния, мисля, че на 3-дневен лагер, където някои от момчетата си имаха мачове, което е страхотно. Но целта е, който иска да се занимава, да започне да се развива физически, да започне да научава хватки, да научава психологията, естествено всичко да се прави безопасно, да няма наранявания. Нали? Сега всякакви контузии не може да избегнеш на 100%. Но целта е да няма никакви сериозни наранявания, сериозни контузии. Това е част от израстването ти като кичист. Всички ще видят, че спорта или развлекателният спорт, както му казват, той е изключително физически. И целта е наистина да създадат нови кичисти, да започнат да ходят в Европа или на други шоута и лека по лека така да започнем да изграждаме някаква кетч сцена, защото мисля, че имаме талантите. Защо пък не имаме талантите? Имаме много други предавания, които са много успешни в България по телевизията. В момента даже събудих на много готини новини. Има един българин, който е спечелил, мисля, че К1, нокаутира Буакал или го победи по точки, не съм сигурен, който е един муай-тай легенда Буакал. Имаме изключително много таланти. Изключително много таланти е въпрос на време преди те да почнат да вземат така стабилна част от кеш сцената в света, говоря. Да, т.е. примерно тръгва да тренира някой човек тук от България, минава 1 година, 2 години, не знам точно колко трябва, нали, дет се казва да... Примерно става добър в един момент, така сравнително добър, нали, защото все пак не знам за колко време можеш да станеш добър, може би някой ще е по-талантлив, някой не е толкова, но какво се случва примерно след година и половина, нали, каква му е следващата стъпка след тая академия, нали, нещо такова, може би някои треньори ще го забележат ли, как се получава целият процес? След това, стъпка 2. Следващата стъпка след академията е почна да правиш кетч шоута пред... Примерно да почна да правиш шоута. Има школа в Румъния, има много хубаво шоу в Германия. Мисля, че беше WXW, които се бъркам, които даже по време имаха връзка с WWE. Имаш Progress в Англия, имаш Defy ли бяха там, не съм сигурен. Имаш някакви много хубави компании, имаш компании в Франция, компании в Испания. И започваш да отиваш, да събираш контакти, да помагаш. Точно и тия неща, както ги гледат всички от NXT, отиват на шоу, сгубяват ринга и така нататък. Почваш да го правиш с хората, които са вече кичисти в Европа. И да ти кажа, те не са много кичисти. Не са много. Кетчите, като започнеш да ходиш по различните щати, примерно като тук в Америка или в Европа, като ходиш дори някои кичисти, които в Европа също ги познавам. От време на време, като идват тук в Щатите и сме по еднакви шоу. Няма чак толкова много кичисти. Затова ти почваш, даже аз мисля, че те много ще се радват на идеята да влезе една нова вълна кичисти. Защото започваш да имаш различни мачове. Стила, който ще направи България, ще е различен. Защо? Защото ние си имаме нашите разлики в културата, в спорта, във всеки такива неща. Човек, в щангите сме супер добри, в борбата сме много добри, в кикбокса, муай-тай сме много добри, в бокса сме добри. Братята Поливи. В смисъл, имаме супер много талантливи хора и това нещо ще се трансформира в кетча. И нали ще прелее в кетча. Следващата стъпка е да се прави шоута в Европа, живот и здраве, шоу в България. Това е вече по-грандиозна стъпка. Това е мечта, да. Да, но пък знаеш какво? Олимпик на мен много пъти ми казаха не. Много хора ми казаха не, което няма проблем. Не на кетча, не на САЩ. Не на семинара, не на кетч академия. И какво става? Всичко почва да става реалност. И сега хората, които казваха не, казват, аз го познавам него. Ние сме добри приятели. Дали сме добри приятели? Айде да видим.
Айде да видим. Ама как ще е? Това малко се отклоних. Следващата стъпка е да правят шоута в Европа и живот и здраве по-големи шоута. Тоест ти и останалите треньори по някакъв начин ще така с връзките, които вече имате, ще им помогнете деца вика да стигнат до тези шоута. Така ли да го разберам? Естествено. Другото, което е, както забелязваш, WWE много започват да си отварят пазара в Европа. Бяха във Франция, ще бъдат в Германия, бяха къде бяха? В Уелс ли бяха или някъде в Великобритания? Да, в Шотландия бяха след последно. Да, и като правят тия големите турнири, те правят такива локални проби. Първо викат 20 човека, които са от локалната кеш сцена и имат там 5-6 минутен матч пред другите хора. И никога не знаеш кой те гледа. Това е един от уроците, които знам от кичистите, от книгата на Крис Джерико. Никога не знаеш кой те гледа. Дори, ако може да споделя една история, доста по-различна. Разбира се. Добре, значи имахме, още като беше Evolve, ако сещаш тая компанията, която имаше работеща връзка с WWE, много от кичисти, които в момента са в големите федерации са от Evolve, даже шампиони и така нататък, няма значение. Бяха Роби Бруксайд и Уилям Ригъл, бяха в нашото кеш училище и точно Роби Бруксайд и двамата нали са треньори в NXT. Роби Бруксайд точно това каза. Никога не знаеш кой те гледа. Затова всяко едно упражнение, всяко едно нещо, падане, какво ще е, те ти казват. Има едно видео, не знам дали си гледал с Уилям Ригъл, където той им казва стани и стъпаш с левия крак. Това гледал ли си го? Ето им супер много им се кара на някакви. Мисля, че не. Ами добре, в Performance Center правят някаква тренировка и винаги който става, нали с левия крак да се напред, да се боя на стойка. И никой не го прави. Той спира тренировката, почва да им вика на всички, което нещо подобно се случи в нашата школа. Обаче Роби Бруксайд забеляза какви хора го правят и после почна да им дават повече. И това е принципа на големите компании. Те няма как да се доверят с всичко, освен ако не си установен вече като име, примерно като AJ Styles, как влезе направо в големите шоута. Или пък сега както са с Bloodline, вкараха супер много кичисти. Мисълта ми е, че всичко се забелязва и никога не знаеш кой те гледа. Особено в момента социалните мрежи, може така за година, за 2 години, някой да си каже това е човека, който ми трябва, това е кичиста, имам точно тази роля или виждам, това е нещо, което ми трябваше, пишат ти и всичко се променя. Много бързо. Освен така, нали, чисто физически движения и всичко, което нали, трябва да се прави на ринга, ще има ли промо-класове? Промо-класове? Да, мисля, че ще има. Като цяло идеята е повече да се наблегне на физическото, защото след това ще има много англоговорящи треньори. Това е интересно, точно това ще те питам. На какъв език ще се случва цялото това нещо? Когато аз тренирам на български. Обаче самите хватки няма да ги преподавам на български, защото иначе ще им направим нечешка услуга на самите трениращи. Но не мога. Сега като на страна някои от преводите в българските шоута, като той го би, сякаш му, какво беше нещо, гледах, беше някакво много шантова, обаче той го би, сякаш му дължи ракия някакви, нали? Шантовете неща. Обаче ръкотрушач, гвозди и такива неща няма да има. Всичко ще го преподавам с suplex, arm drag, lock-up, такива неща, bump, не знам си какво. Защото след това те ще ползват същите думи, когато са вече извън България. Като целта е, нали, по-нататък вече може от българин. Но за началото те трябва да могат да ползват тия неща в другите държави и всичко правят на английски. Като ходих в Румъния, като имах мач в Румъния, хората си говорят на румънски, не знаят английски, идва кичета, с който аз имам мач. Какво правиш? Това прави, това всичко на английски. Няма проблем, защото е едно и също. Като треньори можеш ли да издадеш вече някой друг треньор, освен нали, тебе самия, или все още няма на 100%? Не мога, защото аз не отговарям за техния график и за не организирам нещата. Сега ако кажа някой, по принцип имам представа кои ще бъдат, но не искам да казвам нищо, защото ако се сещаш в кетча има отдолу един ред с мънички букви, the card is subject to change. Тоест, нали, винаги нещата могат да се променят. Да. Сега, ако кажа някой, просто каже, да има нещо друго. Да, пак той не дойде. Аз говорям за себе си. Да. Разбирам те, да. Да. Добре.
Но ще са, така мога да кажа, ще са добри треньори, които са тренирали хора, които са по телевизията. Това звучи добре. За цените ги видяхме вече. Как се струват цените така за българския пазар? Имаше някакви спорове във форума, дали е ефтино, дали е скъпо, дали е нормално? Ами скъпо е. Скъпо е. Добре, аз мога да питам тогава контравъпрос. Мислиш, че е по-ефтино щатите да тренираш кетч? Не, със сигурност не е. Мога да ти кажа, че тези цени, които са зададени там, са пъти по-ефтино, което аз съм трябвало да инвестирам. Спестявал съм с години, за да мога само да дойда да гледам на кетчово. Да. Разбирам. Да, за българския стандарт може би е скъпо, но колкото повече хора участват, толкова повече има лойка цените да почва да падат. И другото, което е, все пак трябва да се замислим, че ще гостуват кетчисти извън България, което означава полети, означава хотели, означава да им се плати на хората за тренировките. Да. И все пак, както споменах, това са хора, които са тренирали звезди. Така че, ако искаш нещо качествено, трябва да инвестираш. Има си инвестиция сериозна за това нещо, да. Има си, да, но пак, както казвам, е по-ефтино, колкото да тренираш по Европа да тренираш, дори в Румъния да тренираш. Всеки един друг вариант, това е най-ефтиният вариант. На мен реално цената ми се вижда напълно нормална, в смисъл. Не ми се вижда някакво, нали все пак това е нещо, което не е правилно в България и така. Скъпо ми се, в смисъл, вижда ми се нещо, което нали, нормално да не е някакво, да не е примерно 50 лева на месец, нормално да е, нали, примерно, колко беше, 260. Да, но няма как, защото, добре, да кажем теоретично, прави се 50 лева на месец. Първо треньорите, които можеш да докараш, няма да са толкова качествени треньори. Да. Другото, което е, най-вероятно няма да ги докараш за 3 тренировки, а може би за 1-2. И другото, което е, все пак и залата се наема. Има си много други логистики, ринга си е, мисля, ако не се бъркам, че нов ринг, който в момента правят. Така че, това са си инвестиции, които Елто е направил. Да. И, нали, как да кажа, целта на академията е да се самоподдържа. Това е целта. Да. След време се надявам да стане по-достъпно, по-ефтино, но нека да не се лъжим, ако плащаш 10 лева за фитнес на месец, абсолютно. малко по може да се допуснеш може да помислиш да пропуснеш фитнеса. Обаче ако плащаш 150-100 лева там на месец, почваш да си мислиш, тази тренировка ми е скъпа, аз съм си платил пари, ще се появя. И не знам, пак ти казвам, за мен е нормална тази цена. Нали, не ми се вижда нито нормална е, нали, не мога да кажа дали е скъпо или ефтино, но за мен е нормална. Да, и виж сега, нали, Олимпик, виждам логиката на хората, които са дали този въпрос, но пак това е нещо ново и също така началото винаги е най-трудно. Да. Мисля, че една такава инвестиция, тук не говорим за хора, които си имат хобита или пък някой, който иска да замести бягането, просто отиде да прави кетч мачове, тук говорим за хора, които искат да следват мечтите. Да. Или поне да се докоснат до мечтата си. Ако за някои хора 260 лева е по-скъпо от мечтата им, значи не има мечта. Да, напълно те разбирам. Да ти задаме така 2 въпроса от форума, които зададаха наши потребители. Един е от Марадоната, той е така доста култов прякор. Марадоната? Да, Марадоната. Да. Той пита... Да, точно Божията ръка, която между другото Божия ръка с вар нямаше да може да бъде Божия ръка. Нямаше човек, да, нямаше. Виж, аз не знам. Не съм гледал цели мачове отдавна, много са променени. Първото нещо, което забелязах е като бият център, как вършите вече към защитата. Си викам, какво правите? Това е грешка. Аз много отдавна не съм гледал цели мачове, просто скоро време ще изгледам някой. Аз гледам сега европейското, ма не трябва да го гледам, защото е ужасно човек, направо. Не, много е скучно. Ама както да, друга тема е това. Марадоната пита, ще има ли шлемове каски при първоначалното бъмп обучение? Шлемове каски не. Няма да има, ще има добра техника и другото, което е бъмповете, първо ще ги правим много по-безопасно, т.е. не на 100% сила. Като цяло тия неща вече ги правихме в семинара. Има, ако не се бъркам, 30 човека, 30 или 40 бяха трениращи в семинара. Точно така процедурихме с тях. Нито един контузен, нито един ранен. Както казах, живот и здраве, тук скоро време ще видите клипа. Защото мисля, че нищо не е излиза от семинара също така. И хората малко не знаят какво да очакват. Имаше някакво видео някъде, ама бях гледал някакви кадри, но мисля, че някой, който имаше видео в YouTube някакъв канал. Не съм сигурен точно, ма гледах. Да, всъщност си прав. Примерно Илян,
Той работеше тогава за Гонг, той направи един репортаж, също така Коби качи нещо в неговия YouTube канал и също така още няколко момчета, които качиха неща в техните си YouTube канали. Да, прав. Така че излязоха някакви кадри, което е хубаво, няма лошо, сега ще излезе баш кадрите. Няма да има каска, защото до някаква степен каската може би помага в началото, но целта е да свикнеш без тези неща. Да. Защото в самия матч, освен ако това не ти е образа, ако образът е да имаш каска, няма проблем да не си каската, почнем с каска да правим бъмпове. Това е образа. Да. Но в истинските мачове няма каска. А ние трябва да се научим как да се прави това нещо в истинските мачове. Да. Само нещо да кажа. Примерно на лакътници е хубаво да се вземете на коленки, хубаво да се вземете обувки, които да са над глезена, защото да поддържат глезена. Това са нещата, които много кичисти използват за тренировки. На лакътници, на коленки и по-високи обувки, които са над глезена. Да. И другия въпрос е от калата. После ще го покажа човек. Това е, представи си един човек 2 метра висок, 130 кг. Той е просто катил. В смисъл, буквално катил. Така. И това човек пита... пита, има ли възрастово ограничение? Той примерно е около, може би е около колкото мен, примерно 38-40, нещо от рода. Горна граница няма, долна граница има. Най-малко трябва да си на 16 години, като ако си на 16 години трябва твоите родители да подпишат документ, с който да позволят да участваш в тренировките. Също така всички хора, които ще бъдат присъстващи на тренировките, да говорят физически, мисля, ако не се бъркам, мисля, че има възможност само да гледаш, да заплатиш и да гледаш, защото и така можеш да се научиш, което пък цената мисля, че е по-евтина. Не съм много сигурен, аз съм просто по самите тренировки. Да. Но няма горна граница, долната граница е 16, като, пак казвам, трябва да има подпис на удовлетворителен настойник. И също така, естествено, някой, ако е на 16 или на 18, няма да искам да го удрям силно или някакви неща. В смисъл, съм малко предпазлив, защото все пак това са години, в които тялото още развива и няма смисъл да стават някакви инциденти. Целта е да се даде една добра основа, за да могат следващите инструктори там, треньори като дойдат, да надграждат. Да. Само ти кажа, калата е твой човек за Monster Hill. Този човек ще го покажа после. Просто... Добре. Гигант. Ето е това казвам. Имаме всякакви хора, имаме грамадни хора, имаме много гъвкави хора, имаме художествена гимнастика, имаме други гимнастици, имаме въобще всякакви хора, канадска борба. Това казвам много интересно, на мен буквално наистина много е интересно да отида на тренировка и запозная с всички паралелен. Защото знам, че всеки ще има някакъв скрит талант и някаква сила, която и ще опитам да я открия и да наблегна на нея. Е много интересно, наистина. Да. Добре. Последно все пак да кажеш така още един път датата, която точно беше 10 септември? Да, направо ми гръмна така. Датата е септември месец, втората седмица. Да, къде точно казваш? Среда, четвъртък, петък, ако не се бъркам, клуб ЦСК. Като цяло, ако може да прикачиш тия неща към статия или какво ще е описание, ще ме спасиш много. Защото аз само се появявам, правя тренировките и давам всичко от себе си. Часът си място на среща се известни. Добре, за финал, ако искаш още нещо да кажеш за академията, за себе си или да пожелаеш нещо на хората в България и във форума и кетчфеновете като цяло. Да, като цяло кетчфеновете, мисля, че в момента е много готино време да си кетчфен. Просто мога да си представя, когато аз започвах да се забавам с кетча, като бях в България. Наистина много бих се радвал за това, което се случва в световната кетч сцена с много други компании, но също така, което се случва и вече в нашата кетч сцена. Смятай, тия неща аз присъствам си говорил с моите приятели, всички казваха няма какво да стане, няма как да стане и сега са реалност. Мисля, че е много готино време да си кетчфен. Относно да българската кетч сцена, българското кетч общество, готино ако се подкрепяме, но разбирам, че всеки има мнение. Така че споделете си мненията, коментирайте, харесвайте, не харесвайте, хейтвайте, подкрепяйте. Българския хан
продължава напред, мачка напред, няма значение който ми се изправя пред пътя, аз продължавам. Не се фокусирам върху други хора, други чисти български, не български, аз се продължавам, аз гледам себе си. Аз трябва да съм най-добрия заради себе си, не заради някой други. Така че, живи здраве, само напред, казах. Да, благодаря ти, Тангра, и само успехи на Кетча Академията и разбира се лично на теб. И както каза ти, само напред и нагоре и дано нещата се получат по най-добър начин. Олимпик, успехи с покера, да ги разбираш. Благодаря ти. Чао.